Здравейте отново, хора! Ако е интересна темата, надявам се да продължите да гледате. Сега днес ще ви покажа гривни, гердани, пръстени и такива неща. И нека да започваме. Първата ми гривна е ето тази, на ромчета, ето. Такива. И е жълта. Другата ми е ето такава, с копчета. И ето тук, някакво тигрово. Ето. Така. Другата ми е ето тази, за месец март. Ето. Когато идва баба Марта. Ето я. Другата е ето такава. Не знам откъде е, подарък ми е. Нали? Ето. Другата е ето тази, която също е на ромчета, но е червена. Ето. Другата е ето такава. Ето. Такава. Ето такава. Ето. И една малки квадратчета. Ето. Така. Другата е ето такава. Златна. Не е чистинско злато, разбира се. Ето я. Така. Другата е също златна и е същата гривна. Нали? А другата е такава подобна на златната, но е розова. Ето. Така. И другата е да, ето я. Ето такава. Понеже аз се казвам Милана, ето, тук има Y. Ето на английски ми започва с Y. Ето. Не знам дали се вижда. Ето. Хоп. Такава. Много хубаво. С него си я харесвам. И добре, нека да започваме към герданите. Значи, първият ми гердан е ето тази вратовръзка. Ето, вратовръзка. И си я връзваш. Така. Вратовръзка. И много хубаво. Другият ми е ето такъв. Ето такъв. Златен. Не е очистинско злато. Ето такъв. Виждате ли? Какво е? Така. Другото е... То е само синвирче, нали такова, без нищо. Така. И добре, нека да преминаваме към моите пръстени. Аз ги държа нещо в това нещо като ковчеже или съндъче. И ето ги, моите пръстени. Сега ще ви покажа. Ето го първия. Такъв. Другият е ето такъв на цветя. Ето го на цветя. Другият е на раета. Тако на жълти раета. Другият е хипнотизатор. Ето го. Червен е. Другият е също хипнотизатор, но е жълт. Ето го. Другият е с цветенце вътре. Ето. С цветенце. Другият е ето такъв сърчице на точици. Другият е такъв. Не знам какво има вътре. Не знам нещо. Вътре имам също няколко шнолки. Ето ги. 2 шнолки на пеперутки. Ето. Другата е ето такава. Имам и едно топче. Такова. Скачащо. Имам и едно кристалче, такова изкуствено. Ето имам и другата шнолка. Ето и още една зеленичко.
Другата е червена. Ето. Ето. Другата също е зелена. И това беше всичко от мен, хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. До скоро!